Ще прочета от Евангелието според Лука, 4 глава, думите на нашия Господ Исус Христос, от 14 стих. А Исус се върна в Галилея с силата на Духа. И слух се разнесе за Него по цялата околност. Когато ходиш в силата на Духа, слух се разнася относно тебе. Това е понеже неща започват да се случват в твоя живот. Като резултат от това, че Святият Дух живее и обитава в тебе и те задвижва. Даже самото писание ни казват в Петровите послания, че святи мъже бяха задвижени от духа и говориха. И това, което те говориха и написаха, бяха резултат от работата на Святия Дух. Святия Дух е личност. Той е третото лице на Бога. Святия Дух е личност. Той не е просто една сила, не е просто едно влияние, не е просто едно присъствие. Не е просто нещо, което върши работа за Бога. Святия Дух е толкова Бог, колкото Бог Отец, колкото Бог Исус Сина. Святия Дух е третото лице на Тройцата на Бога. Святия Дух е личност. Библията казва, че святи мъже бяха задвижени от Него, задвижени да пишат неща, задвижени да говорят неща, които формираха Библията, която имаме днес. Той е личност. Само една личност може да говори на хора. Само една личност може да задвижва сърцата на хората. Библията ни казва да не скърбим Святия Дух. Той има чувства. Само една личност може да има чувства. Библията ни казва, че Той има воля. Само една личност може да има воля. Словото на Бога ни казва, че Той е Духът на разбиране. Той ни носи разбиране. Павел ни насърчава да се молим за Дух на мъдрост и откровение. Само една личност има мъдрост. Само една личност има разбиране. Само една личност има воля. Само една личност има чувства. Святия Дух е личност. Духът на Господа е личност. Харесвам нещо, което Рейнхард Бонке беше казал, че не е лотария да приемаш огъня на Святия Дух. Не е лотария. Всички, които бяха събрани в горницата, всичките, всеки един от тези 120 човека бяха изпълнени със Святия Дух. Бяха изпълнени с огънят на Святия Дух. Святия Дух не е правил разлика между тях. Всички бяха изпълнени. Не е лотария. Бог не задържа Святия Дух от никого. Словото ни казва в Евангелията, според думите на Господ Исус, ако вие, който сте зли, знаете как да дадете добро на вашите деца, колко повече вашия небесен Отец ще даде Святия Дух на тези, които му поискат. Святия Дух отговаря на молитва. Святия Дух отговаря на желанието на сърцето. Но и двете неща трябва да бъдат тясно свързани, трябва да работят в синхрон. Желанието в сърцето и молитва, което излиза от устите ни. Божието Слово ни казва в Яков 5 глава. Усърдната, аз привеждам буквално от разширения превод, сърцепочувствената молитва на праведния освобождава огромна сила, която е деятелна, експлозивна в действието й. Желанието на сърцето, молитвите от устните ни, когато молитвата на устата ни е свързана с желанието на сърцето, запалване огъня на Святия Дух. Това е като искра. Това е като все едно да вземаш кибрит и да палиш една клечка кибрит. Това, което запалва това нещо, огънят, е молитвата и желанието на сърцето. Това привлича Святия Дух. Исус каза, вие сте светлината на света. Никой не запалва светилник и я слага под чиник, но я слага на високо място, за всички да могат да видят в къщата, да даде светлина на всички, които са в къщата. Идеята там за светилник е нещо наречено в гръцки лукнос. Това бяха малки
глинени съдове, които бяха пълнени с масло. Те бяха пълнени с масло, по-малко от шепата ми, от ръката ми. Пълнени бяха с масло и имаше фитил, който излизаше от едната страна и от, до другата страна. И когато това нещо беше пълнено с масло, фитила беше потопен в маслото. И фитила представлява човешкия дух. Маслото е духът на Бога. И когато има желание в сърцата ни за Бога, и когато има огнена и сърцепочувствената молитва, идва пламъка, идва запалката, идва искрата, който запалва фитила и започва да гори. И този глинен съд представлява нашите пръстни тела. Божието Слово ни каза, че ние имаме това съкровище в пръстни съдове. И там думата за пръстни съдове е остракинус, който представлява най-ефтината керамика или глинени съдове, които можеш да намериш в всеки магазин, левче и така нататък. Всеки дом в Древния Рим имаше един лукнус. Всеки дом имаше. Духът на човека е светилник Господен. Халелуя! Библията ни казва в Евреи 1 глава, че Исус е сиянието на славата на Бога. Силната сияние на славата на Бога е Господ Исус Христос. И Той е точният отпечатък на субстанцията и естеството на Бог Отец, на нашия Небесен Татко. И 2 Коринтияни, 3 глава, аз ще прочета. От 17 стих ни се казва: А Господ е духът, и където е Господният дух, там е свобода. А ние всички, които с непокрити лица отразяваме Господната слава като в огледало, преобразяваме се в Неговия образ, от слава в слава, както от Духа Господен. Святия Дух, Духът на Господа, Той е необходим за Твоя и за Моя живот. Необходим е, за да можем да изпълним Божия план за нашия живот. Исус каза, че Духът на истината, Той ще ви опътства във всяка истина. Там думата да опътства е думата одега в гръцки, което означава все едно един тур гид, да ти води на тур. Представи си някой да ти води на тур някъде из Европа, ако си бил на ваканция някъде или на тур. И този гид знае всеки ъгъл. Той знае всяка точка. Той знае цялата програма. Той знае всичките атракции. Той знае къде има опасности. Къде има най-хубавите храни, най-приятните места, най-хубавите ресторанти. Той знае най-привлекателни за туристи места. Той знае най-безопасните места. Той всичко знае за това място. Ами Святия Дух е като нашия тургит. Той знае бъдещето. Той знае миналото. Той знае настоящето. Той знае бъдещето. Той може да ни води там. И затова е необходимо да се изпълваме с Святия Дух, да се изпълваме с Духа. И затова Бог го изпрати в деня на Петдесетницата. И Святия Дух, който е Бог, е личност, който живее в нас. Исус каза в Лука 4 глава. Тук пише за Него на 14 стих. Той се върна със силата на Духа. Със силата на Духа, не със собствената си сила. И слух се разнеси за Него по цялата околност. И Той поучаваше по синагогите им. И всички Го прославяха. И дойде в Назарет, където беше отхранен. И по обичая си влезе в синагогата един съботен ден. И стана да чете. И подадаха му книгата на пророк Исаия. И той, като отвори книгата, намери мястото, където бе писано: Духът на Господа е върху мене. Духът на Господа е във всеки един, който е новороден. Но е необходимо Духът на Господа да ни изпълва и да е върху нас. Тогава можем да преживеем силата на Бога. Тогава можем да бъдем истински свидетели относно възкръсналия Господ Исус.